Здравей, България! Къде избрахме да пътуваме за празниците? Какъв ще е летния сезон? С какво ще привличаме туристи, още и още туристи тази година? С какво има риск пък да ги отблъскваме? Време за плановете ни за море за 2024. Какви ще са цените? Ще има ли недостиг на персонал? При нас е Румен Драганов от Института за анализи и прогнози в туризма. Здравейте и добре дошли! Добър ден! Подготвили сте ни данни. Ще ги покажем, ако искате още сега. 1 милион българи са пътували за великденските празници. Да. Ето какво сте ни подали за пътувания в страната. 830 хиляди, в чужбина 170 хиляди. Да. Да сменим ли другите слайдове? И да ни кажете какво ви направи най-силно впечатление от това струпване на тези 6 почивни дни. Ето за Велик ден 72 хиляди в периода 4-7 май. Това са чужденците у нас, дошли. А другото, колеги, е за целия май почти 1 милион чужденци имаме в страната. Да, да. Има ли нещо интересно в новите данни, като тенденции, като сравнение с предни години? Ами, повече. Значи, всичките параметри са повече. Ние са повече в пътуванията на българи. Ние ги смятаме от 27-ми практически. Смисъл, съботата и неделята, които бяха преди Великден и цялата тази седмица, това са 10 дни. Миналата година за подобно време ние сме правили 560 хиляди. Имаме една година, в която сме стигли малко повече, 640, но като цяло тази година се очерта заради двата празника, сливането, учениците не ходиха на училище на 2 май съответно. Имаше много предпоставки за пътуване и ги видяхме, те се реализираха тези пътувания, включително и в чужбина. А тук, когато говорим за чужденците, около 72 хиляди са само тези, които дойдоха за Великден, а иначе за целия месец ще влезат действително малко под 1 милион. Може да стигнем и 1 милион. Много интензивни пътувания. Не само в България, не само на българи в чужбина, защото имаме и българи в чужбина, които ще надхвърлят тази година за годината 8 милиона пътувания на българи в чужбина. И 24 милиона пътувания на българи в България. Тоест, българите пътуват по няколко пъти, тези, които интензивно пътуват. И съответно, също се наблюдава и в европейските страни. Много динамични пътувания. Хората тръгнаха да пътуват. След пандемията нещо като се случи. Като отвързани, буквално. Абсолютно. Добре, след малко още от данните и от прогнозите ви, включително за цените, да видим как всъщност ще привличаме този път. Нещо различно има ли в привличането на туристите? Нещо, с което да внимаваме, наистина да не ги отблъскваме. Взимаме ли си поука от грешките или... Ами, нека първо да кажем, че имаме много висока повторяемост. Значи, ние като казваме, аз бях дал едни данни, които са и за Черноморието, специално за морските комплекси, при около 2 милиона и 100 през 2019-та, ние ще имаме сега с около 150 хиляди повече нали, туристи по Черноморието, което миналата година стагнираше. Но около 38% от тези, които идват на Черноморието, има повторяемост. Тоест, да, ето ги числата. 7% ръст, но имаме повторяемост на пътуванията. В смисъл, идват едни и същи хора? Едни и същи хора. Ма не една година подир друга. Семейства тук преди малко се спомена Германия, Великобритания, ме хора, които 30 години идват. Харесват си. Не е ден година, храни, опарили се. Ако погледнете и ние, значи, когато говоря с наши приятели, ние казваме и ние ходим еди къде си. Нали, примерно в Черноморец. Ходиме при Гошо, ние примерно ходиме в Приморско при Денка. Нали, ние си знаем точно... Да, поздрави на Гошо и на Денка. Ама не, да? ти знаеш, е. Ти знаеш точно нали, къде отиваш, от коя до коя дата и от тази година си запазва за следващата. Просто потвърждаваш датите. А българите по-взискателни туристи ли стават? Имам предвид не само при планиране на летните ваканции тук, но и в чужбина. Повече пари ли са склонни да отделят хората или то просто навсякъде си поскъпнаха и нощувки, и храна, и щеш, не щеш, отделяш, ако имаш нужната сума, даваш повече? Ма то, вижте, те и хората започнаха да получават повече. И другото нещо, което ние имаме свръхпредлагане на пазари, съответно огромна конкуренция, която не може да позволи цените да скачат безразборно. Цената е някаква форма на регулатор. Но вие гледате какви са цените на съседа, а и туриста гледа какви са цените на съседа и избира. И в последна сметка той избира по-доброто, това, което сметка. И по-доброто не е винаги по-добра цена, в смисъл по-ниска. Mm-hmm. По-доброто е комплекс от обслужване. И затова хората много говорят помежду си и устната реклама е номер едно. Преди всичко. Не какво ще прочитат тук, не какво ще видят там. Те говорят човек с човек и той като им каже
Ти беше ли там, видя ли това, опита ли това и имената на ресторантите, вие с когото да се видите, и той ви каже, ще отидете тук, тук, тук и тук. Това са местата, в които трябва да отидете, там е супер. След като пътуванията са повече в цяла Европа, а и не само в цяла Европа, наистина се пошегувахме като отвързани, но след пандемията много хора си казаха, аз няма да отнеса на другия свят нищо от това, което имам тук, дай да пътуваме. Масова ли е тази промяна, отношението към туризма, към този тип преживяване? Дай да го имам сега, защото не е много сигурно с какво разполагаме. Най-вече с какво време разполага човек. Ами, вижте, значи тази идея е либерализация на пазара. Ние преди време имахме чартерни полети и редовни линии. Сега имаме лоукост, нали? И съответно, падането на цените, възможността вие 6 месеца по-рано да вземете много ниска цена, учудващо ниска, по-евтино от автобуса София-Варна. Нали, за да отидете в Бари, нали, примерно. И затова хората тръгнаха да пътуват. И вижте какво случва и с големите градове в България. С София, Пловдив, Търново, Стара Загора, Плевен. Плевен вече излиза като една много търсена дестинация. И тези хора тръгват да пътуват. Добре, как стигаме до Плевен? Кацаме на летището в София, а тези вътрешни връзки проблем ли са в страната? Говоря за транспорта ни между големите градове. И има ли начин централизирано да има управление наистина на транспорта ни, защото понякога, за да направиш връзка между два града, трябва да минеш през трети и четвърти. Нали имате телефон в джоба си? Туристът е много интелигентно животно. То си вади телефона и пита, нали, къде искаш отидеш, Трън, нали, так, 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 и те му дадат разписанието на автобусите. Ама доста часове гледам, да, аз, ако се ползва обществен транспорт. Ама веднага ще вземете рентакар, вие имате варианти. Е, това варианти. Е шанса, така ли? Ама да, даже ако искате автоматик, нали, ако сте американци и се чудите тая ръчка за какво служи, ви дават, имате автоматик. Тоест, вие имате огромен избор. Може да ползвате най-различни транспорти, които са споделени транспорти. Може да ползвате колело, нали? Значи, каквото искате. Може пеш. Общо взето, туризма на тази категория хора е там, където ти видят очите. Тоест, ти нямаш някаква предварителна гласа с някакъв план. Нали? Тръгвам, в 10:10 съм тук, в 12:15 там. Не, тръгвам на там, тази компания ми харесва, но след малко пък виждаш, че те пък тръгват на някъде и се залепва за тях. Имате ли представа от тези платформи, на които обикновено се ангажират нощувки, какъв процент от заетите нощувки е много отрано заявен и планиран и даже има дата, след която не можеш да анулираш безплатно? И какъв процент от нощуващите са го направили в последния момент и наистина са решили импровизирано? Близо сме до Плевен, дай да преспим тук, отвори да видим в търсачката, имаме да не казвам имена. Имаме пълна представа и тя от години, и това се казва народопсихология. Значи, когато сте в Англия, там обикновено година по-рано, вие знаете почивката си следващата година като график в вашето предприятие, и затова вие една година по-рано вече сте наясно къде ще почивате. Да. Ние сега всички англичани, които ще дойдат следващата седмица в България, те могат сега следващата седмица си запазят за същата седмица следващата година с 30% намаление в същата стая, в същия хотел. Защото вече това го имам публикувано на сайта на фирмата. А това, за да стане, ние миналата година вече сме договорили тези цени, договорили сме седалките на самолетите, нали, които някъде през февруари, след това са публикувани през април. И всичко е нагласено за следващата година. Туризма работи така с един много голям хоризонт. Това е Англия. И колкото повече отивате към Ориента, толкова повече се скъсява. На германците им трябват 8 месеца, на унгарците 4, а на българите не знаят неделя къде ще бъдат. Така че имаме един такъв лек проблем, нали, но този менталитет взе да се налага и по места. Да. Ами благодаря ви. Ще говорим пак, да се пожелаем успешен сезон, по-малко инциденти, които да влизат в новините. Помните с онази пържова колко време я дъвчехме и с цената й. Румен Драганов с коментар за многото пътувания този месец. Може да кажем, че са много пътуванията. И с тенденция да пътуваме още повече. Се надяваме на хубави и на нови места. Много ви